тая вяра, която Бог иска днес. Не можем да кажем: Господи Исусе, аз ще стана апостол, нали? Аз ще стана апостол напред във времето. Може ли да ме благослови, защото ще основя много църкви? Или аз ще стана християнин. Аз ще стана християнин, Господи. Ще стана и ще извърша Твоята воля. Но, може ли, в смисъл такъв, аз ще стана християнин, Господи, но Ти може ли да ме спасиш? Това го няма в християнство. Чухте ли го? Да го повторя ли пак? Господи, аз ще стана християнин. Може ли да ме благословиш? Господи, аз ще извърша Твоята воля. Но може ли Ти сега да ме благословиш? Може ли сега да... Няма такова християнство. Аз ще стана, аз ще бъда, аз не знам си какво, аз не знам защо. Разбирате ли? Обяснявам го малко по-така, обикновено и елементарно, за да може да го разберете. Чуйте, днес и сега е денят и часа. Амин? Амин. Днес е денят, сега е часа. Не можеш да отлагаш за после. Защото никой не може да гарантира утрешния ден. Разбирате ли за какво става въпрос, брати и сестри? Разбирате ли? Защото ние не можем да бъдем християни, които само в неделя, християни, които само в неделя и пак си продължаваме по същия начин на живота. Не може. Не можем да служим на това Господа. Не може. Защо? Нека да видим какво пише и какво казва Словото. Добре. Словото ще си отворите ли? На Лука, 13 глава. Лука 13 глава 22. Чуйте. И по пътя се за Ерусалим минаваше през градовете и селата и получаваше. И някой му каза: Господи, малцина са, които се спасяват. Чуйте. А той им каза: подвизавайте се да влезете през тясната порта. Брати и сестри, тук ли сте? Амин. Подвизавайте се да влезете през тясната врата, защото ви казвам, мнозина ще се стремят да влезат и няма да могат. След като стане домакинят и затвори вратата, и вие като станете навън, като застанете навън, почнете да хлопате на вратата и да казвате: Господи, отвори ни, и той ще да хлопате на вратата и да казвате: Господи, отвори ни. А той в отговор ще каже: не ви познавам. Откъде сте? Тогава ще почнете да казвате: ядохме и пихме пред тебе и по нашите улици си получавал. А той ще отговори: казвам ви, не знае откъде сте. Махнете се от мене, всички, които вършите неправда. Нека да кажем амин. Амин. Брати и сестри, тези последни времена много е сериозно. Амин. То е толкова сериозно и толкова истинско, амин, както беше и преди, когато повярвахме. Амин. Бог не се е променил. Всичко е едно и също. Пише Словото, защото няма нищо ново под небето. Но тук Бог иска да ни каже в този пасаж и в този стих: ако съм на вашето место, това ще си го запиша и всеки ден ще си го чета. Чуйте, той казва, че не ни познава. Защо казва Бог, че не ни познава?
И сега има хора,